И здравейте всички, аз съм Hexa Gaming BG и днеска цъкаме Twisted Tree Line с един приятел. Абе, с то дето цъкахме Dual Survival, ама не ще се прецака. Кажи здрасти. Защо да не продължим това Dual Survival? Не, ние ще продължим. Аре, Сега аз цъкам Ургот, който е един от любимите ми чемпиони, колкото и да е малко странно, но... значи ти идваш да ми съпортваш на бота. Окей. Без обаче да взимаш фарм. Сега ще видим. И сега какво правим, защо сме тук? Чакаме ги те да излезат. Такова родката цъка постоянно на Twisted Tree Line. И затова е доста добър, аз не цъкам много често. Ние тук с Джак си правиме купони от растите. Омага, те са много тъпи. Ела това. Омага, шако е това. Само не взимай фарм, моля. Че за клипа да няма фейл. Казах ти. Абе, направо и аз си ходи на топа, аз на бота мисля, че се справя. Ако има проблем, ще извикам. Окей. Добре, що кюто ми е? Не ми е кой каст, бе. Бягай, също Какво така. направи, бе? Не, бе, не, трябва да са ми кой каст. Така. Сега, добре, какво е това става? Напълно глупост, окей. Естествено, че кюто трябва да ми е кой каст, аз съм Ургот. Тук горе-долу добре се правим. Само че малко да... Джакс отгоре, не става. Бягай, Джакс. Не, цепна ме кулата. Много ме свали. Найс, триндата дойде. Аре, помощ, бе! Нищо. Ми измъчили се. Значи идвай на бота направо. Идвай на бота, чули. Ама не искам да ме хитваш фарма, ти като си там ми го взимаш, чули. Няма ми го хитваш. Не беше стоя горе. Не бе, не стой горе, защото ще загуба бота. Идвай. Окей. Че само да се хилнаш. Опа. Трин да ме разглуби. Дали ще вземем First Buddha? Не. Остави. Леле. Аз ще се хилна. Зато Джакс ако скочи на кола. О, не! Не, аз ще дойда при него, ще мога да го убием. Не бе, ние сме двамата, може да го убием. Обаче Трин да мен много добре. Не. Трин да мен. Споко, тук сме двама. Вижте за какво става въпрос, как го свалям. Ургот ОП е просто наистина огромно ОП. Що на мапа ми показва, че има хил тук, ама няма.
А, има се. Омага, виж. Виж какво ги направихме само. Това? Леле, как ги разкъса. Аз си имам алтара. Гледай го Фидел. Да, аз... Няма си представя, че мога го взема лесно. Само да ми дойде. Идва триндата. Давай. Съса, няма никой. Окей. А, ето. Внимай, тук... Видел. Голяма работа. Че аз нямам мана, ще репонна. Бега бе, ще убия. Ако ти влезам двама... Няма да мога да Виж как го свалих Фидел. Здраво. Обаче те са двама. Че, 6 лева ли е 3? А, не. Защото от 3 намеря 6 и става лъж. Бидонци. От аз имам повече демидж от 3 намер. И повече... къпа. Аре, моля някой да дойде да ми помогне. Да. Аз идвам. Дай. Помощ. А, така. Не, аз не си пуснах щита, много съм го заетраш. Обаче добре стана. Аре, с тия си ми хитвал фарма. Мали, трината много ме плаши, бе. Идвам. Не бе, не спокойно. Опа, шако идва при тебе. Дай. Не, трябва да убия тебе. Аз имам 2000 голд. Още един фарм ще взема и сега. Аз имам 1500. Но сега си ги искам. Само 600. Защото Фидел е толкова момент, че просто... Много слаб отбор имат. О, ултимейт. Не, изобщо слаб, но... Не, от другия отбор. Те отключиха аута. Чей. Аз ще взема нашия алтар обаче. Умираш. Идвам. Не умирам. Умираш. Не умрях. Виж ме, оцелях. Браво. А ти умря ли? А, не, аз си ги свалих е лесно. Да, браво.
Само сега не фарми на бота, че... Окей. Не само искам да Само това бутам. мога да взимам гол. От това арми, иначе от килове няма как. Искам да бутам. О, Джаред, да шакой. Да шакой много тук. Опа. Искам да взема оттам. Браво, бе. Я ви вие вземете това, аз ще взема нашия. Аз вече имам много лайфстил. Колко? Не дам някакви 30%. О, 2000 пари. Аз ще се ръкълна. Добре, нашия отбор е много добър, виж 5-0. Бе, Ургот наистина си е леко. Ама какво направих, бе? Аз съм много тъп. Набутах се. Помощ! Не мога. Аз съм много далеч. Ще си купя едни бутушки. Опа! Аз идвам! Аз идвам! Не умирай! Не умирай! Да. Аз само мога да ги бирна всички и да ги убия. Браво, 6 на. Много лесно беше. Бутам втория тарет. ОМГ! Това ми стил на кила. Знаеш как тъпо ми е стил? Аз си пускам ултимейт всички атаки. Това ми стил. Леле, то чакай как да Юно, това... Те са всички към мене идват, нали? Ми май, не знам. Помощ! Помощ! Чакай, трябва да бутам код. Какво ще буташ, бара ми помогни, бе! Идвам. Хвати така. Нямаше да успея първо. Нищо. Без това и Джакс го убиха. Той провали целият. Такова много. Защото се хвърляше на кула на Фидъл и на такова. Това скина много. Айде, аз съм дед. Найс. Те пак по... Те могат да ни бият между другото, не знам дали знаеш. Да, бе. Аз вече имам 260 демидж. Аз ще такова на... Не, това си имам. Два алта. Да. Ще ги бием.
Опа, бягайте, бягайте, бягайте. Аз идвам. А, то беше фалшив. Аз използвам. И ви напомням, ако ви харесва клипа, да се абонирате. Помощ, тук е триднят. Трябва да пушнеме. Двата лейна търетите са вече свободни. Да. Я отдолу да пушвам. Не. Аре, стига си фармил, де. Какво да направя? Да му влезем, искаш? Аз ще мога да го убия. О, да е много. Малък шанс, аз нямам лук. Опа, фидъл е тук. Само си хилвам тук. Помощ, че е тук... Идвам. Обаче нямам мана. Седно идвам. То си фейлнал. Омага! Винаги той ми стилва. Но... Не, просто само той ми стилва. Никой друг. Има друг. Аре след това... паяка. Аре. После. Влези. Те се реднаха. Омага! Еми, това беше от мен за този клип. Ако ви е харесал, се абонирайте и дайте лайк. Чао!